Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod P2P. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте за моя канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. Освен това, днес ще бъда наживо, но по кое време точно все още не знам, защото ви готвя една изненада. Все пак линк към Facebook страницата ми, където съм наживо, ще оставя долу в описанието. Може да я последвате, за да получите известие, когато започвам. И аз ще кача втори клип, в който ви напомням, или по-скоро ви казвам, че в този момент започвам, тъй че да не изпуснете стрима. А сега, приятно гледане! Не съм педо! О, сладкиши! Ще ги лижа! То ми лага толкова много. О, верно, защо лаги толкова много? Защото има, например, 42 човека на малка карта. Това се ще хора след тебе. Ама аз съм на покрива. Еми ето тума е ясна. Абе, аз грешни слушалки ли съм сложил? Не. А, педо! Бегай, Бошо! Аз съм зад снежния човек. Той не ме вижда. Толкова съм малък. Кликни, Васи, кликни. Чакай, че... И двете педота са тука, влизам в къщата. Ребикс. Къде са стълбите? Ей, тук има кола, искам да се взема! Коце! Чакай! Аз, взимай бутилките. Айде, ще се напием, нали? Перото! Бягай! Нагоре! Или надолу. Хора, толкова ми лаги, че не мога да видя. Това не мога да отворя. Чакай. Тук моля се скочи през прозорца. Ей! Затворете вратата! Знаеш, може ли да може ли да изблъскаме цялата секция? Не. Отивам на къща на дървото аз. Изчакай! Та врата отваря ли се? Да. Отвън къде са и двете? Монстър е зад тебе. Здрасти, Коце. Аз съм с монстъра отвън. Къде? Виж, се зад тебе. Ето. Виж кой е на главата. Чай да намаля Коце, че много кръщи. Готово. Виж кой е на главата. Я, стой. Монстър е. Ти добре ли си? Много яко. Каква е тая глупост? Брат, това беше най-скъпата украса и си я купих. А, помниш ли веднъж, когато застанахме до дървото? Тотали нук ми даде 169 точки, абе това перо, защо тича така, бе? Оправи ли са анимацията? Аз умирам, край. Отказвам се. С това перо ще се въртиме, бе, около това дърво до края на живота. Абе, аз мислях, че гони мен, какво беше, монстър? Той ти изгуби, бягай! Монстър, бягай! Той е зад мен! Сбогом. Не, брат, защо ми звъниш, бе? Кой ти звъни? Те да знам. А, ти ли си Васе? Аз май се срещам. Не! Ох! Някой ми даде 500 точки и още 55! Аз влизам в камината да вдигна. Аз съм на тавана, от тук има ли изход? От тук няма изход. Ох, това е много лошо. Ай, гнусна, мръсна! Стъкнах! Замина. Брат, стъкнах в едно подаръче до елха! Чакай, и не можех да мърдам. Ох. Я вижте къде се качих. Я... Педото. Шадла хей. Зад мен ли? Как да спектейчам друг човек? Чакай. Мога ли да преместа дивана? Това защо се отвори? Ама то пропадаше под картата! Аз не го видях! Хайде да бъда педо! Хайде да не си. Аз пак съм човек с еднорог на главата. Аз съм пак... Еми ако не си го махнеш, винаги ще си. Ууу, видях на момичето гащичките. И за това няма да го махна. Ами аз съм в кухнята. На тая карта... Не знам какво трябва да си за разпечеш. Я някой да отиде на стълбището, аз се катеря по стълбите. Горе. Това какво е? Аз съм на тавана. Каравана? Аз чак сега я видях. Аз скачам там. Скачаш, добре, и аз скачам. Айде да чупим прозорца. Бум! Айде, той е с решетка. Ей, ама виж как са го направили да тича, брат. Като някакъв злодей. Ома, бе, аз съм преди наркоманите. А той има и дори гараж? Окей. Коце, може ли да влезем вътре? Ей, паднах. Ай, не. Ей, перото! Да, знам се, чакай. Влизам в гаража. Тук има резервни гуми. Коце? Абе, тук били ли сме някога? Чакай да се взема количката, ей. Брат, аз май за първи път идвам. Чакай, я да разгледаме.
Ах, каква е тази врата? Тука, виждам ли се? Ами... Няма да играя, брат, защо? Ами... Цялата глава. Виждам и се цялата глава, лошо. Я да разгледаме насам, стой. Какво има? What? Бъгнах! Човек, виж, коце. Не, заклещих се! Помощ! Коце! Удари ме с нещо, моля ти се! Ами, чакай. А, добре, оправя. Не, бе! А след така, между другото, изглеждаш като умрял и можеш и да отсъдеш. Така ли? Аз ще ви следя в гардероба. Ей, има геймърско студио! Ама са стари компютри. И монитори по-големи от главата ми. Ще няма по-голем от главата. Нали знаеш, че перото ако... Ма кой ме го отваря? Ей, такива и на мене ми трябва, между другото. Кой отвори вратата? Перото! Излизай! Излизай! Отказвам се. Зад мен ли? Не, зад тебе, зад друга. Брат, виша тази руката и как бъгва, бе, ужас. Добре, спасен съм! Къде си? Ми, в някоя от стаите. Ау. Ще има на някоя от стаите. Вестници, чакай, ще сложа вестници пред вратата с надеждата да бъгна педото. Знаеш ли кога ще съм по помяна? Следваш дярно си по помяна, ако и скин на помяна. Чакай, ще затрупвам вратата с малки предмети. Ивета ми даре 2000 точки, лов за теб. Този рун ще се опитам да го спечеля, ще направя всичко възможно. Нищо няма да спечелиш. Стой бе, гледай са. Оп. Можеш ли цели? Само да ти кажа... Да, хубаво виждам, но искаш да ти кажа какво ще станеш. Отвори вратата и всичко ще изхвърчи към тебе и няма да се бъдне вкуша. Ми аз мога да скоча през прозореца по принцип. Чакай, столчета. Да, ама той ще те хване преди да скочиш. Ай, то се объгва. А, е така идеално. Барикадата е на ниво. Какво то микроскопичен стол, бе, брат. Не знам. Сега всички куфари, имаш колко всичко в стата го сложи на вратата. Чакай, ме изкарах ся къла, бе, брат. Изтръпнах. Добре. Слагай, още бързо чувам го пред вратата ти е сигурно. Знаеш какво пускам на свободна камера да ти казвам дали отпред? Това си затвори вратата. Взе в хова пред тебе, в коридора пред тебе. Продължи на някъде друга. Влезе. Нека идва, нека идва. Добре, дошъл. Не, сега ще дойде. Айде бе. Не може да застане. Чакам го. Това перо може да не дойде никога, между другото. Еми, ще е супер по принцип, ако не дойде. Аз за всеки случай съм се подсигурил. Абе! Ай, ще играме на игра. Затвори вратата. Чакай бе! Няма признаци от живо педо около тебе никъде. Идеално, идеално. Колко човека сме живи? 12. Много. Аха, 12 не са много. Тия педота не струваха и мене ме убиха, защото си отворих една врата, излязах и... Абе как бе, направили са 15-14 убийства, добре са. Да, и аз се убивах тях. Аз ако знаех, че това мога да го взема. А, педота, да го взема. Айде! Мачкай! Оцелях до края. Ох, ти ли бе монстъре бе, защо ти бе, коце? То сега ще ни изяде, нали знаеш? Много ясно. Монстъре, кажи... Монстъре, кажи ми, че записваш. Не. Сериозно ли? И после ми се оплакваш, че не ти се получават клиповете на педо. Да, защото ако записвах, нямаше да стана педо. Къде си бе? На караваната. Ама ела, ела. Леле, педунчо. Сезам! Идвам, Васе. Тотали ми даде още 569 точки. Ела да разгледаме всичко насам. Благодаря ти много, мен. Дай да разгледаме всички стаи. Интересува ми е какво има насам. Нищо. В тази стая това. Много жертви, бе. Много хора умряха. Пешо беге, 1000 точки. Ей, това тук е готино месте. Гледай. Бъгнах. Коце. Дай още гадене. Коце, пърсо. Оправих се. Още съм гладен. Искам да. Ай. Затвори вратата, ма. Само не разбрах вие къде сте. Всички ги сигурно видяха. Тотали нуп още 1669. Брат, не мога да се кача на... Бъгвам. Откачам. О, коце, осъзнаваш ли тука, че има ти момиченца за нас? Това дъртя няма да ни пречи. Чакай. Къв си ти? Някой отвори. Коце, бъркаш ми в здравето. Айде излизаме. Явно тия не знаят за това място. А това какво е? Ама ти беше и на другия пич. Уууу! Ще дадете ли жокерче да разбера къде сте, защото така няма да стане. Бъгнах! Най-долу сме, ама излизаме. Коце, лана съм.
Абе откъде си излизаше тука, бе? Ай, отсам беше, окей. Нямам си представа. Идеално. Опа, още 969 точки! Пич, ти си даде живота, бе! Имам 140 000 вече! Мачкаме тежко към 1 милион! Ей, коце, коце, коце! Бягай, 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 бягай! Монстър, ти ли си отвън? Не. А, окей. Аз качех. Аз бягам. Ще разбереш кой съм аз, спокойно. Това не ми харесва. Ле, тука колко кашон има изсипани. Скачвам през прозореца! А перото е долу. Виждам го монстъра, той си е написал текст. Скочих му в главата. Не, не! Ай, дей котото фърли баба. Помогни ми! А, помогнете ми! Помощ! Човек, това знаеш колко смешно изглежда, защото като гледаш към вратата и с рокчето на еднорога ти мърдаш дръжката. Брат, помощ! Това се опитва да ти помогне. Но, имам идея, имам идея. Тя да не се самоубика в мене, докато си премеш. Пробай да танцуваш! Голяма мечка! Оооо! Така изглежда, все едно се търкаш във вратата. Я застани с гръб към нея. А да, е така, все едно си чешеш гърба. Газа по-скоро, не гърба. Майко, животно. Отворете ми, бе! Я се смали сега. А, вземи си това! Вземи си кашона и си помогни. Бах, ще смъкнах. Да, то свърши рунда. Бях се цъкнал да си гледам скинчето, докато таковах. Измъкнах се и вместо да го убия, то не можа да ги изключва на време. И дами господа, бай монстъра тук на в играта, идва да играе тук. Монстър е, що си 3 метра? Смали се, моля те. Минато 3 метра. Пак ще бъде вест, че те убиват лесно. Бате, виж ме къв съм як. Гледай в коридора къв съм. Ела да се пусам на парзалката, ела да се пусам на парзалката. Врата съм високо. Помощ. Къде си? В коридора съм. Кой коридор, бе? Ти не ме ли гледаш, къде тръгна? Коце! Какво? Идвай към парзалките. Аз съм на тръбата в момента. Така. Айде, кой е тука горе? Ето, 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 чакай. Пускаме се заедно, ти си зад мен. Така, okay. Готов ли си? Okay. Айде, ръцете горе! Ръцете горе! Танцувай. Не знам как се танцува. Ак денс пишеш в зулата. Танцувам ли? Не. Окей. Ма не в конзолата, която е... Аааа! Сега танцувам ли? Да, ето виж, танцуваш. Ма брат, защо не си го направиш на third person? Ми не знам. А пилото е то. Да, виждам. Паднах. А постоянно ли танцуваш? Не, спирате. О, върви във водата. Кой върви във водата? Ахс. Аз качам! Пляс! Абе, тук си го спомням да беше по-дълбоко. А, ето насам. Коце, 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 затеп съм. Стой, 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 стой. Вземи бидона с... Вземи бидона. Вземи бидона с ракията. А, така. Дай ще се спуснем по парзалката с него. Айде. Давай, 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 давай. Първо бидончето. Ще взема още едно бидонче, стой. Две бидончета. Бързо, бързо, че пилото е някъде много. Пилото идва, бързо, махай. Идва ли? Коце, пъкнахме! Коце! Не, моя! Помощ, бутни ме, коце! Коце! Бутни ме! Бутни ме, бе! Еми, не става, брат! Защо? Скри ме зад бидона! Не! Чай, ще опитам да танцувам! А, я прося! Брат, не мога! Еми, джиджи, кога ти кажа, ставам за тук самичък. Има 10 секунди, пази ме! Окей, взимаме втория да запазим. Служи бидона ми върху главата. А така, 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 така. Браво, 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 браво. Ще оцелея, ще оцелея. Макар и замръзнал. 3, 2, 1. Мъчкай! Вау. Нито веднъж не се паднах, педо, но за разлика от това оцелях изключително дълго време и спечелих няколко рунда. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да местите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!